И днес сме в Jurassic Парк. И да продължаваме вижте колко пари имам. И да. Съжалявам за стопирването много често. И затваряме този динозавър. Отгледна го само. Толкова много пари за него. И тез. Уау, те всъщност не са чак толкова скъпни, но сега вижте колко малко ме става да си го купя. 7 часа. След 7 часа, ако му се паднат пак 6 такива парички, такива големите, ще имам парите и ще купя. Съжалявам, че съм така, но сега съм на батерия. И днес за първи път имам такова, как казваш? Добре. Но днеска ще се фокусираме в този и този динозавър. Вау! Всички съм ги направил, освен този на 10 лева и този, ето вече на 10 лева, този и този. Значи този и този днеска се фокусираме. Хоп! Напус. Тук говорят и стои. Се чува. И стои много чисто ще започна. Колко тук. Трябва да го такъвам той. Започваме. Даже аз не виждам нищо. 7 лева съм, забравя да кажа. Последен път го правя. Още. Това е последното обаче. И започваме с няколко битки. Аз като Тонио, И продължаваме. За малко че да ми падне батерията. Моята зодия има още двама картини. И не мога да стига. Ева, Кристиан, няма да е твоята зодия. Бъркала ме. Да, не знам, че сме толкова близо. Объркала. Пато. Как тисната? Объркала. По-друго я реч. И продължаваме девето ниво. Зато толкова много парички. Труден избор. 50 трябва да направя 13. Аз съм си типичара. Трудно. Вителна, нипълна, романтична, всичко. Тук е някаква романтика за говорене. Кръл дереса. Много хубаво всичко. Бего. Той баймак. Те колко хубава тя, нали? Тя заслужава да й кажа, ти много хубаво се сърдиш ми са. Ама, с колко прави? Продължаваме. Хоп. Голямата атака. Трябва да споделим. Оп, искам да спечелим. Моля.
малко Слабише не ми говори. Аз приби. колкото търпя и издържам и му замълчавам, цял живот брат си. И продължаваме вече да има такова, хоп. Вижте колко малко... Аре! За малко хора. Въобще не знам по банките. Нямам пари по сметките, винаги е това. Няма пари, Или на салдото колко е покажа. Ти не мога да му направя малко. Не. Другото е... Няма що, но... Пари. Кой ти ги да? Вижте какви гоблини имам. И са домашна изработка. И... На... Хомчик. Чурасик. Сега тук съм на рязко спускане към бой. Той беше. И те нямам такова, аз вече... Знам, че е гадно. Не ми ли е гадно, а? Питате ли ма? Да, парите са... Нищо. Но... Айде, сега... Това ще нахвана по-силни сте. Няма че храна. Те ще нахраня. Ето вече е голям. И виждате високо. Хаштаг, чакайте. Забрах някъде да го попър. Чакайте, мога да направя по-голямо? Не. Скарича. Добре да кажа за много години на всички как се подава и всичко. Повтарят се. Как е мина сурватите. Там са парите, там са. Аз взех от... събрах 150 лева, значи минах трите ми баби, баща и майка ми естествено, един ми дядо, двойче ми, 80 лева за дрехи от другия ми войчо, който е в Англия. Е доста готино, защото ще се връща. И звънувам, ама не искам. Няма да е този месец. И аз ти го купих ли го? Ето събрах да купя. Нямам пари. Трябва да мини година и половина. И някой... Чакайте. Ето го. Ще поместя тук. И ще се другия край. И така ще стават нещата. Не. Please dance is found in нещо dances. Go to move the beat on къде е купушо. Heavy Rex for ай чао. Аз съм от този и този. Стъпка съм и нямам, даже ето този съм нямал. Нали? И трябва да може да се педа по-малко, За малко ми трябва по-малко. И този никога съм нямал, защото никога не съм събирал парите. Имам един брадовчет.
Ако не съм казал в минали епизод, казва се Джан. И той е най-добре на тази игра. Признавам ви го. Ако може да снимам на Xbox, чата снимам, но ще намеря начин. С телефона или не знам. Хоп, хоп, хоп. Защо нахраних в него, бе? Телефон ме гори. Аз съм магиосник, знаете ли? Мога да ви покажа един фокус. Като направя 10 фокуса, като науча, ви показвам. Вижте как се играе. Хоп, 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 хоп. Имам кинти, минти, долари. Ето ме може. Вече съм. Абе, ще го махна, чакайте. Само да направя малко по-голямо. Сега пък това ми е проблема. Не, пак се остана тук. И клипа вече 12 минути забавления, мавления. Имам кънти, минти, динти, диментери, епари. Coming to the corner. Още един път ще направя. Не, още един път. И нямам пари. Абе, кобе? Ай, каре. Ай, кай, ама... Кай. Кай ми каза? Кой ми каза, бе? И това ще припадаш един палец нагоре. Ако ви харесва наистина, ако не... Нали... Ако не ви е харесва един палец надолу, но не пока, ако искате, какво искате правите, един subscribe от вас и един коментар, моля ви, кажете игра, защото на телефона чета, без пари, не може. Снимах един клип с една игра. Май изхарчих 219 лева. Ама истина. Сигурно съм. Всеки един subscribe спасява всеки един динозавър от жестока смърт.